Kripp-Karussi-Boni. Лятото 74-та. Кангер в бар Познан. И така му пристигна отбора по лека атлетика на Чехословакия. Аз бях млад Гларус, току-що уволнил се от казармата. Не знаех на къде съм тръгнал и откъде идвам. Но имах една цел. Да се влюбим. Никога няма да забравя онази вечер. Седях на бара. Пиех едно бренди. Марка чайка. Когато тя влезе в бара. Емилио беше нейното име. И тогава знаех, че нещата ще се получат. Не знаех кои неща точно. Но знаех, че ще се. И аз отидох и я заговорих. Но тя беше от Чехословакия и не говореше български. Но аз знаех, че ще се разберем на езика на любовта. И с жестомимика успях да ѝ обясня как тя откранала моето сърце. И ѝ казах да внимава, когато минава през митническия контрол. Защото могат да я губят за нелегален трафик на органи. И точно в този момент, когато състезанието към космоса от страна на Съюза и на вражеските империалисти беше в разгара си, имах чувството, че цялата галактика е тук в корема ми. Никога няма да забравя първата ни вечер. Там, на плажа, вълните се разбиваха в скалите, а над нас беше космосът. Накъде се бяхме запътили? Всички най-велики умове на това време бяха заети с тази единствена цел – да стигнат извън пределите на Земята. Но за мен, за теб, за нашата любов няма предели. С тебе ми готов бях да стигна до ръба на Вселената и да скочим към безкрайността. Аз имах само една цел тогава. Да се влюбим. И аз се влюбих. Влюбих се в живота.